още 100 години може да живее, стига да има козе мляко за пиене. Аз мисля, че ще изкарам още 100 години. Що да не изкарам? Що да не изкарам? Не ти ли тежи? Аз живея нормално, бе. Аз не мисля, че да отделя къде. Трябва да живеят хора дълго време. Ма трябва да знаят. Не пуши, не пи. Главното нещо е това. И други разни подобни, така, което е против организма, да не го лови човек да го фата. Да. И това да бих ще кара 100 години. Виж какво, при раждането майка ме е получила нещо, което не е било обикновено при раждането и му остават на произвол на съдбата. Хвърлят го в градината. Така, аз се занимавах с майка. Хвърляне в градината да мре. Значи тя ме 2 деца, 16 и 17, ма взимат да ме гледат те. А баща й, На майка му баща й. даде коза без ягне, без яре. И дой козата и ме храна с козо млеко. И казвам, че аз съм здрав и ще продължавам да работя, да знаят, да ядат на младите хора. Козото бе. Не е имало биберона. Еми с дървена лъжица. И после кожичка направена на цивчица и в картунка, дето градинска картуна. И налеят дет млеко и му дадат да суче. Така е. И той като види козата, плаче и се радва, че иде козата, майка му коза. Да И хапне. той сега, като ходи, коленете му пукат. Той вика, аз съм отгледан от коза. Точно тук е положението за дълголетието. Точно това хранене.